Скоро излезе регистрацията на новото ръководство на федерацията. Мисията възможна ли е ръгбито да стане популярен спорт? Ръгбито е популярен спорт. За съжаление, през последните години в България има едно чувствително отстъпление в това отношение. Сигурно за това вина имат малко и медиите. Използвам случая така да правя една дружеска забележка, защото един безспорно толкова атрактивен и толкова популярен световен мащаб някак се страни остава от общественото мнение в България. Така че една от първите цели на новоизбраното ръководство на федерацията е да се върнем първо в публичното пространство. Това, което правим, като примерно този великолепен турнир днеска във Варна, използвам случая да поздравя и организаторите за чудесната организация, да стане по-широко достояние на обществеността. Това, разбира се, ще стане когато изведем на едно ново качество състоянието на нашия спорт. Така че аз съм оптимист, да, мисията е възможна, но не е дело на един човек, трябва да бъде колективна отговорност. Когато бяхте избран за президент на федерацията, поставихте два ясни акцента. Детско-юношеският спорт и националният отбор. Как ще се стигне до повишаване на нивото на националният отбор и повишаване на броя на децата, които се занимават с ръгби? Без излишни илюзии, трябва да сме наясно, че в момента националният отбор е в такова състояние, в което е. Но национален отбор трябва да има за най-малкото за самочувствие на един спорт. Оттам нататък вече другия приоритет, който казахте, трябва да е основен не само в нашия спорт, той е основен във всеки един спорт, защото пирамидата, за да се стигне до върха, трябва да се положат основите. Основите са детско-юношеския спорт. Трябва първо да вкараме спорта в спортните училища. Това е първото нещо, което трябва да се направи. Второ, и това, което колегите правят във Варна и поздравление, да вкараме спорта в училищата масово, като извънкласна дисциплина. Не е мисия невъзможна. И оттам нататък вече да очакваме по-добри резултати в следващите гарнитури. И другото нещо, което е, колкото и да е трудно, колкото и да е в условията на безпаричие, трябва да поддържаме всички национални гарнитури, за да не има спортния календар. Малко са отборите в България. Как могат да бъдат поощрени? Има ли механизми да стават повече отборите, да развиват повече и клубове, и в клубовете повече отбори, повече гарнитури? Вижте, в спорта, както и в политиката и въобще в живота, най-важното е доверието. Сега нашата първа задача на новото ръководство е да върнем доверието в нашата федерация и от страна на държавата, и от страна на международния борд. Тогава вече ще дойдат и средствата. Тогава ще привлечем интереса и на потенциалните рекламодатели, инвеститори в нашия спорт и така нататък. И тогава вече ще може да стигнат повече средства и до клубовете, което е стъпката към тяхното спортно оздравяване.